Скъпи брати и сестри, богослуженията от Страстната седмица имаха едно основно предназначение. Те трябваше да ни помогнат да видим себе си в светлината на евангелските разкази за последните дни от живота на нашия Господ. Това беше една благоприятна възможност, но и една покана да положим усилие и да бъдем заедно с Христос. Когато Мария помаза носете му, когато той говореше за предстоящото прославяне на човешкия син, когато беше предаден от един от 12-те, когато умиваше краката на учениците си и седна на последната трапеза с тях, когато беше заловен, осъден, бичуван и разпънат, когато издъхна и беше положен в гроба. Към всичко това богослужението в навечерието на Възкресение предложи за пореден път още една възможност – да видим себе си, своята собствена история като част от голямото дело на спасението, което Бог е започнал още в деня на греха на нашите праводители в Едем. Откъсът от 1 Коринтени 15 глава от 1 до 11 стих идва като един завършек на всичко, което библейските текстове, прочетени през Страстната седмица, ни предложиха. Този откъс е като семеен албум, който свидетелства какви са нашите корени, откъде идва и как е достигнала до нас вярата, която изповядваме и чрез която ние сме част от едно голямо семейство. Примерът с семейния албум дължа на английския богослов Николас Томсайт. Когато разгърнем неговите страници, най-напред виждаме самия Христос, после кифа, 12-те, после групова снимка на повече от 500 братя, Яков, всички апостоли и накрая Павел. Но върнете внимание, това е само началото на албума, само първите няколко страници. А има още много. На тях има толкова много образи, запечатани в продължение на 2000-летия. Общото между всички тях е вярата във Възкресението на Исус Христос. Те са част от тази огромна семейна общност, именно защото вярват в Неговото Възкресение. И тъкмо защото вярват в Неговото Възкресение, те вярват и в Своето Възкресение, което ще се случи при Неговото пришествие. За коринтяните беше изключително важно да видят себе си в този семейен албум. Да видят себе си като част от голямата история, която писанията разказват, чиято връхна точка е смъртта и възкресението на Месия. Именно като част от тази история, те могат да отговорят по правилния начин на всички въпроси, които създават напрежение и разделение помежду им. И на проблемът за нравствената чистота, защото телата им са храм на Святия Дух. Те не са вече свои си, защото са купени с цена и тази цена е кръвта на Христос. Това, което те вършат в телата си сега, това, което ние вършим в телата си сега, има огромно значение, защото и те, и ние не сме свои си, а Христови. И темата за Господната трапеза също може да бъде правилно изяснена, ако коринтяните погледнат назад към смъртта и възкресението на Исус Христос, но в същото време и напред към Неговото повторно идване. Ако Той не е възкръснал, трапезата, около която заставаме, е просто възпоменание за живота на някой, който е в гроб, а Евангелието е не повече от разказ за делата и учението на един мъдър учител, един от многото подобни разкази. Дори завършикът на химна на любовта, който четем често в нашата църква, щеше да звучи голословно, ако Христос не беше възкръснал и с това не беше дал сигурна основа във възкресението на телата на всички, които са Негови. Любовта е най-голяма, защото чрез възкресението на Исус тя не е силна като смъртта, а по-силна от нея. Апостол Павел подчертава с пределна яснота, че възкресението е основополагаща реалност за християните. Да, именно реалност.
Това не е собствена измислица на Павел, нито някакво негово нововъведение, което той трябва да защитава надълго и нашироко. Павел и останалите апостоли, всички, чието образи са поместени на първите страници на албума, свидетелстват все едно и също. Павел, Петър, Яков и всички останали едногласно свидетелстват, че Христос умря за греховете ни според Писанията, че беше погребан, че беше възкресен на третия ден според Писанията и се яви на Кифа после на 12-те. Когато Павел пише първото си послание към коринтените, тези думи са вече грижливо пазена и предавана традиция. А Павел не се притеснява да добави и своя образ в албума. Макар че като някой изтърсак, както сам той пише, като най-нищожни от апостолите, недостоен и апостол да се нарече, неговото място е именно там. Той е част от общността на свидетелите, че Христос е възкръснал. Християните на Дамаск, Павел среща възкръсналия Господ и нямаше как да остане същия човек. Вестта за възкръсналия беше в центъра на благовестието и живота на апостолската църква. Историята за смъртта и възкресението на Исус Христос беше централна за идентичността на първите християни. И тук е необходимо да кажем, че когато говореха за възкресение, те за разлика от мнозина днес разбираха не някакъв неопределен живот след смъртта, не тяхното разбиране имаше съвсем определена физиономия, много конкретни и дори ще си позволим да кажем телесни очертания. Павел дава израз на това разбиране в същото първо послание към коринтините. Така е възкресението на мъртвите, пише той. Тялото се сее в тление, възкръсва в нетление. Сее се в безчестие, възкръсва в слава. Сее се в немощ, възкръсва в сила. Сее се удушевено тяло, възкръсва духовно тяло. Ако има удушевено тяло, то има и духовно тяло. Да бъде свидетел на Христос означава да бъде свидетел на възкресението му, да си ял и пил с него, както казва апостол Петър, след възкресението му от мъртвите. Апостолската проповед е белязана ярко от това убеждение. Апостол Петър ясно излага разбирането си, че апостолът трябва да е свидетел на Христовото възкресение. Християнската надежда във възкресението е означена в срещите с възкръсналия Христос, ние ще възкръснем като Него, с Него и чрез Него. Още от началото християнската вяра във възкресението среща неразбиране и възражение. Вие си спомняте, че атиняните на Ареопага се подиграха на Павел, когато го чуха да проповядва за възкресението на мъртвите. Споменатите вече разногласия между коринтените са израз на подобно неразбиране, което съвсем не престава с преминаването на първия век. В своето обяснение на 88-я псалм Блажения Августин пише: никое друго положение на християнската вяра не среща толкова яростно, упорително, уморна и усилна съпротива, както възкресението на телата. И това съвсем не е случайно. Както вече казахме, вярата във възкресението има съвсем определена физиономия, защото се основава на един съвсем конкретен факт с универсално значение – възкресението на Исус Христос. А Неговото възкресение не означаваше някакво безтелесно съществуване след смъртта, ни най-малко. Затова и свидетелстват срещите с възкръснания. Затова тези свидетелства са толкова важни за нас. Това не се срещи с дух, а с някой, който има плът и кости. Спомнете си какво каза той на събраните апостоли, които се стреснаха и се отплашиха от неговото внезапно явяване, защото си мислиха, че е дух. Исус им каза: защо се смущавате и защо се пораждат такива мисли в сърцата ви? Погледнете ръцете ми и нозете ми, аз съм същият. Пипнете ми и вижте, защото дух няма плът и кости, както виждате,
че аз имам. Голямо изкушение е християнството да се представя просто като набор от идеи, като някакъв духовен път. Всичко това без съмнение не е изключено. Но когато говорим за християнството, централното е друго. Християнството е блага вест за събитие, което се е случило в света и поради това светът няма шанса да бъде вече същия. Онези, които вярват това, които го живеят, те самите на своя ред няма да бъдат вече същите. Защото ще бъдат част от онзи семейен албум, за който заговорихме в самото начало. Албум, в който има много страници, изпълнени с образите на хора от различни страни и различни времена. Намираме ли себе си в този албум? Виждаме ли себе си като част от тази голяма история, която започва с сътворението и намира своята кулминация в въплъщението, живота, смъртта и възкресението на Исус от Назарет? Как четем библейската история? Като нещо отдалечено от нас? Или като история, която включва нашите собствени истории в себе си? Ако вярваме във Възкресението, това на Христос, ако не само сме приели това благовестие, но и стоим в Него, държим го и се спасяваме чрез Него, тогава не сме повярвали на празно. Този, който възкреси Христос от мъртвите, ще съживи и нашите смъртни тела чрез Духа си, който живее в нас. За съжаление, съществува и друга възможност. За нея настойчиво говорим още от неделята, предшестваща тържественото влизане на Христос в Йерусалим. Възможността привидно да сме близо, а всъщност да сме неизмеримо далеч. Възможността да сме част дори от това празнично богослужение, да се поздравяваме с Христос Възкръсник при все това сърцето ни да не ликува вътре в нас. Какво всъщност празнуваме днешния ден? Не същото ли, което трябва да празнуваме всеки неделен ден, когато се събираме? Възкресението на първия плод на починалите. Тогава, защо сме тук само днес? Защото е приятно да се ходи на църква, защото е редно да се отдава почет на традицията, защото не сме могли да откажем някоя особено настойчива покана. Дори и такава да е причината. Всички са добре дошли. По-важното обаче е друго. Не се задоволявайте с това. Ще го повторя. Не се задоволявайте с това. Възкресеният Христос ви предлага нов живот. Той иска и вашите образи да бъдат запечатани в семейния албум. Иска и вашата история да стане част от голямата история на Божиите спасителни дела, която намира своята кулминация в смъртта и възкресението на въплотения Син Божий. Иска, когато писанията се четат, вие да не оставате далечни слушатели, а участници в неспирната история на Бога, който спасява, изцелява и преобразява сътворения свят. Иска след свидетелството на Петър, апостолите, 500-те, Яков и много други след тях да добави и нашето свидетелство. Христос възкръсна!